Здравейте, моето име е Марина Илиева и работя като графичен дизайнер в Motion Software, а до мен е Дари, която ще разкаже малко повече за себе си и какво прави в момента и как е стигнала до тук. Здравейте, аз съм Дария. Вече повече от година съм част от екипа на Motion Software и съм web developer. Първоначално интересите ми бяха ориентирани повече към дизайна, но след това се насочих към web development-а покрай работата ми в Motion Software. А кое те насочи още в началото да започнеш курсовете в софтуни? И конкретно ти започна всъщност с модула Creative. Точно така. Всъщност аз бях чувала за софтуни още преди 5-6 години. Тогава записах Basic програмиране с C#. Много ми хареса, но в последствие се наложи да се преориентирам в друга сфера и прекъснах заниманията си с програмиране. Но явно това е било моето нещо и съдбата ме доведе до този момент, в който вече работя като web developer. Покрай бившата ми работа всъщност се ориентирах към креатива. Много се запалих по тази част и реших да запиша модула на софтуни. Изкарах го и след това започнах да търся работа. Така попаднах в Motion Software, където известно време бях стажант. С web design и development, като стажа се насочи повече към development частта и така вече година съм тук. Кое за теб представлява най-голям интерес по време на работата ти и в работата в екипа на Motion с проектите изобщо? Като цяло това, което най-много ми харесва в Motion е именно факта, че работим по много различни проекти. Не е примерно да сме ориентирани само в една сфера. Има голяма динамика и всеки ден уча нови и нови неща, което изключително много ме обогатява. Кои проекти всъщност в момента са тези, по които работиш и кое за теб е най-голямото предизвикателство в тях? В последно време работих по няколко доста интересни проекта. Единия беше за детска кухня, другия беше за една архитектурна къща. Също така участвах в създаването на новия сайт на Българския национален отбор по футбол. И последния проект, с който се занимавам, е за фирма за почистване, професионално почистване. Във всеки един от тях срещнах различни предизвикателства и трябваше да уча едва ли не нови технологии, за да мога да се справя с тези предизвикателства. Какъв съвет би дала на хората, които имат желание да се занимават с програмиране и тези, които имат желание да станат част от нашия екип? Така, на първо място смятам, че е много важно човек да вярва в себе си и да не се отказва, защото трудности винаги ще среща. Аз много пъти в периода, в който работя в Motion, срещах трудности. И понякога ми е минавала мисълта да се откажа, запитвала съм се дали е моята работа, дали е нещо, с което искам да се занимавам, но когато събереш смелост и продължиш, само една крачка те дели от това да се справиш. Просто не трябва да спираш да вярваш и да опитваш, защото когато намериш отговора на някой сложен въпрос, удовлетворението наистина е огромно. Супер, много ти благодаря.